втората, която изобщо сме правили. Така че не очаквам всички в залата да са запознати с това, кои сме ние, какво правим. И ще поговорим за това малко по-късно. Първо бих искал да започна с това, което се случва в момента по света. Като тук всички присъстващи съм сигурен, че следим новините и знаем доста в подробности какво се случва в Близкия изток, така че няма нужда да навлизам в подробности в тези събития. Всички знаем, че в момента в Палестина, в Газа се провежда геноцид. Знаем за терористичните бомбардировки на САЩ върху Иран и за това, че в момента израелската държава се опитва да превърне Южен Ливан в нова окупирана зона. Но като говоря с тези събития, ми се струва, че някакъв път забравяме, че все още сме април, а от началото на годината се случиха толкова много неща. Годината започна с атаката на САЩ срещу Венецуела и отвличането на венецуелския президент. След това бяха заплахите за превземане на Гренландия и дори на Канада. И днес, наред с всички събития, които гледаме по новините, виждаме също така и използването на санкциите като оръжие на терор срещу народа над Куба. Като говорим за тези събития, разбира се, може би тук е момента да споменем и войните в Африка, в Судан, в Конго, които продължават. И също така да не забравяме, че само на няколко стотин километра от нас на север продължава голяма война в Украйна. Но вместо да разглеждаме в подробности всички тези събития, бих искал по-скоро да обсъдим какво означават те за нас в ляво. Първото нещо е най-важното, как реагираме ние на всичко това. Ние като Конфликт, за тези, които не знаят, сме ангажирани с организацията на протести и срещи във Варна срещу геноцида в Газа, като в момента сме в процес на организиране на национална демонстрация срещу войните на Израел и Америка в Близкия изток. Като 15 май е денят на палестинската катастрофа, тогава се отбелязва годишнина от кланетата и етническото прочистване, които бележат създаването на израелската държава. На 16 май във Варна ние ще проведем национална демонстрация срещу продължаващия геноцид в Палестина и всички други ужаси, които в момента се случват в района. Като бихме искали всички вие да се присъедините към нас във Варна и това е една от най-важните причини, заради които сме тук днес, да ви поканим. Ние сме за действието. То е в основата на всичко, което правим. Но за нас е важно да изградим истинско движение срещу терора на империализма, срещу тяхната вечна война и срещу съучастието на нашето правителство в нея. Това съучастие няма да се промени за една нощ със смяната на правителството. Радев няма да се обърне утре и да спре американците да използват български летища за военната машина на САЩ. Но за да постигнем промяна, трябва да се обърнем към обикновените работници, към обикновените работещи хора и да представим аргументи, че не само не трябва да подкрепяме съучастието на нашите политици, но трябва активно да им се противопоставим. И това не е само тук в България. За нас подходът трябва да бъде не само антинационалистически, но и интернационален. Това е една от причините през септември да организираме международна конференция във Варна, на която революционери, противопоставящи се на войната, ще се съберем да обсъдим възможностите за изграждане на антивоенна съпротива на Балканите и отвъд тях. Като на среща ще присъстват другари от Гърция, от Сърбия, от Турция, както и от по-далечни страни. И участваме в много подобни неща. 2 дни преди да дойдем тук във Варна организирахме среща с работници, на която обсъдихме стачките и блокадите на пристанищата по Средиземноморието. Както може би много от вас знаят, в момента има голяма мобилизация, която също не е в момента, тя тече още от началото на геноцида, която токери от Генуа, от Марсилия, от Пирея в Гърция се организират, за да блокират доставката на оръжия за убийство на цивилни в Близкия изток. Като във Варна в момента организираме срещи с работници от Варненското пристанище, където се опитваме да
поне да разпространим опита на италианските работници и да опитаме да начертаем някакви перспективи за поставянето на България на картата на реалната съпротива срещу войната. За да направим всичко това, ние трябва да говорим с хората. Това е изключително важно. И днес тук стоим и говорим с хора, които са с хората в ляво, но това не е достатъчно. Трябва да отидем отвъд това. Трябва да отидем при обикновените работници и да представим нашите аргументи. Въпреки че тези хора, много от тях не споделят нашите идеали. Много от тях смятат, че убиването на цивилни е грешно. Много от тях разбират, че хвърлянето на бомби върху училища пълни с деца е грешно. Ние трябва да работим, за да включим тези хора в нашите дейности. Но не е достатъчно да говорим само за действия. Имаме нужда и от разбиране. За нас в Конфликт е ясно, че в момента сме свидетели на реална промяна в геополитическата обстановка. Ние наричаме това промяна на баланса на терора. Настъпват промени, които са сравними с геополитическите размествания от 1989 година. Виждаме упадъка на Америка, на Американската империя и възхода на Китай. Дните на имперския монопол очевидно са приключили. Но това няма да се случи веднага. През 1914 година Великобритания е най-голямата сила в света, най-великата свръхсила. След Първата световна война става ясно, че тя е в упадък, но са необходими 40 години едва до Суетската криза през 1956-та, за да стане ясно, че Великобритания вече не е световна сила, е второстепенна. Така че ще отнеме време, няма да стане за една нощ. И също така, изобщо не сме сигурни, че упадъка на Америка и преминаването към това, което много хора наричат многополярен свят, със сигурност ще бъде нещо хубаво. Може би е малко странно да кажа това днес, защото изглежда странно, че може да има нещо по-лошо от открития американски терор, който наблюдаваме по целия свят. Със сигурност всяко подобрение изглежда, че би било към по-добро. Но това, което новия мултиполярен свят изглежда ни обещава, е по-скоро повече терор и по-голяма ескалация на конфликтите. Тъй като американската мощ намалява, по-слабите сили използват това, за да запълнят вакуума. А в същото време Америка се нахвърля, за да защити своите позиции. И това само по себе си е причина за разгарянето на нови конфликти и ескалацията на досегашни. В много отношения можем да разглеждаме настоящите войни в Украина и тези в Близкия изток като първите войни на новия многополярен свят. Също така, това, че системата в момента е в такова високо напрежение, означава, че рискуваме всеки един момент една ескалация да ни тласне към още по-голяма война. Призрака на общата световна война е все по-ярък и всяка една ескалация може да ни тласне натам. Гаврил Принцип не е осъзнавал, когато е вървял по улицата на Сараево, че с действията си може да тласне света към война. Така че виждаме, че новия период може да бъде също толкова пълен с война и с терор, колкото и стария. Не мислим, че мултиполярността ще прогони ужаса на войната, а по-скоро ще бъде продължение и ескалация на настоящото състояние. А как ще се справим с това е най-важният политически въпрос, който стои пред нас. Именно за това нарекохме днешното събитие "Срещу всички войни, срещу всички държави". За нас няма прогресивни фракции, няма прогресивни държави. Пред нас не стои въпроса коя страна ще подкрепим. Дали Иран, Америка, Израел или Украина или НАТО. Нашият отговор е нито едната. Същото и с политическите партии. Ние нямаме визия, основана на това, за кого е по-добро да гласуваме. Ние не сме хора, които възлагат надеждите си на Радев или на някаква митична социалистическа версия на БСП. Нито пък сме онези, които се присъединяват към предизборната кампания на крайната десница. За нас всичко започва с самостоятелната активност на работническата класа. Когато говорим за войната, ние черпим вдъхновение от работниците в италианските пристанища. За нас отговорът на настоящите работници се крие в самоинициативата и в дейността на обикновените работници, а не в ръцете на политиците. Ако партиите на шефовете реагират на нашите действия,
Това е тяхна работа. Ако Джорджия Мелони премина от върхоподдръжник на Тръмп и на Израел към критик на действията на Израел в Ливан, това е защото тя се страхува. Защото след една година ще има избори в Италия и когато имаш 2 милиона работници, маршируващи в обща стачка по улици на Италия, това е нещо, което тя не може да игнорира. А що се отнася до вътрешните въпроси, ние заемаме същата позиция. Ние заемаме позиция, която за нас няма значение как българската държава управлява своите дела. Ние нямаме искания към българската държава. Ние сме за защита на жизнения стандарт и заплатите на работниците, но за отговорността за това не е в парламента, а в самите работници. И затова няма да видите членовете на Конфликт край урните за гласуване, а ще ни видите на първите редове на протестите с всички работници, които протестират за защита на заплатите си и на условията си на труд. Затова подкрепихме работниците от Света Анна във Варна, когато те стачкуваха когато протестираха тази пролет за подобрение на заплатите и за запазване на своето отделение. Затова и от години сме активни в борбите на медицинските сестри и транспортните работници. И виждаме и същия процес, който протича в борбата срещу милитаризма и войната. Предстоят ни трудни времена в близко бъдеще. Изглежда много вероятно авантюризмът на Тръмп да тласне света към глобална рецесия. Но дори без това, ангажимента на европейските правителства към ускорена милитаризация несъмнено ще дойдат на цената на сериозни социални урязвания и икономическа криза. Тези разходи ще трябва да бъдат платени с урязване на социалните разходи, така че борбата за защитата на заплатите и условията на труд е неразривно свързана с съпротивата срещу войната. Каним ви да се присъедините към нас. Първо, на 16 май във Варна на националната демонстрация срещу терора в Палестина. А след това каним онези от вас, които споделят нашата визия и нашата гледна точка, която току-що представих, да участват в развитието на движение на съпротива на работническата класа срещу войната и срещу икономическата криза. Предстоят ни интересни времена. Резултатите от изборите миналата седмица сложиха край на цикъла от избори, който имахме през последните години. Сега, когато кризата започва да се влошава, задача на новото правителство ще бъде да накара работниците да платят за нея. Нашата задача е да му се противопоставим. Ако някой има някакъв кратък въпрос преди Михал да продължи, сега е момента, само че нямаме микрофон да се запомни. Може да го складам. Никой не вдига ръка. Окей. Михал ще говори на английски. Ако някой има нужда да му бъде предоставен превод, моля да вдигне ръка. Тук сме се събрали предимно млади, доста интернационално ориентирани хора, така че предполагам, че няма да има проблем с това. Но ако все пак някой предпочита превод... Никой? Това е страхотно. Добре. Окей. Английски или ирландски ще го? Okay, so here comes the controversial part. We do it in English because we thought maybe that way some people wouldn't understand and we'd be able to get it past. You know, maybe some of the subtleties will be unnoticed. Actually, it's because tonight we've got another meeting in Varna and holding one here stretches our resources a bit. I don't work Mondays, so here I am. And what we're saying in Conflict isn't really that subtle. Conflict takes a position, as the title of this meeting says, against all wars, against all states. The last time we were here in Sophia, we were talking on this topic. We held a meeting here on May Day in 22
the first year of the Ukraine war. What we had to say didn't go down with everyone. There were people there, and I imagine there are some people here tonight who thought that we should support the Ukrainian state in its war. I'd imagine there are some who also think that we should support Russia. And it's not just on the left either. Across all parts of the political spectrum, people position themselves based on who they support in the war. Now, in this year of the World Cup, it sort of reminds you of how people pick a team to support in a big football game. But war and human catastrophe aren't some sort of game where we have to pick a team to support. There are various arguments put forward as to why we should support one side or the other. Often they're the same arguments from both sides. On the most basic level on the Ukraine war, supporters of each side have accused each other of being Nazis. Those supporting Ukraine accuse Putin of being a fascist. Those supporting Russia say that the Ukrainians are World War II Nazis reborn. Putin himself, accused by some of being another Hitler, throws the same accusation back and talks about the denazification of the Ukraine. The very word Nazi itself today has become yet another slogan to encourage workers to go out and kill each other. On a slightly more sophisticated level, but not much, there are those who talk of Ukraine's right to self-determination. They talk of freedom and people's right to govern themselves. Others claim that Russia's fighting imperialism. They too talk of freedom. Only this time it's freedom from American, not Russian domination. We take a different line in conflict. We take the line of the internationalist left in 1914. We say that workers have no interest in dying for their bosses. It's a simple position. It was called, back in the day, revolutionary defeatism. But what does this term mean today? In a world where the working class is weak and revolution seems further away than ever? Does it even have any meaning to bring up ideas and approaches from a century ago? Or is it just the same sort of leftist pontificating as the slogans of the rest? The argument of the defeatists is a simple one. At heart, it says that the interests of the working class are opposed to those of the bosses and aligned with those of workers in other countries. It's the same argument as that of Lenin and Luxembourg and other revolutionaries in 1914. Opposed to the rabid pro-war jingoism of most of the socialist parties, the revolutionaries argued that workers should oppose the war. And rather than kill other workers to make the bosses in their own country richer, they should overthrow their own governments and stop the war. In the end, it was workers' refusal to fight each other and the willingness to fight against their own governments that ended the war. Today, though, virtually no one on the left takes that line. Nearly all the groupings claiming to be in the revolutionary tradition agreed that it was the right line to take in 1914, but not now. If asked to explain in what way it's different, they've got all sorts of answers. Those who support Ukraine talk about how it's one small country being attacked by a bigger, more powerful one. It's as if they have the idea that before communists can take a position against the war, both sides must be exactly equally powerful. Of course, this won't ever happen, so these communists will never actually have to oppose any wars. In fact, what happened in 1914
when the huge Austro-Hungarian Empire attacked little Serbia was the Serbian socialists rejected the idea of national defence and came out against the war on both sides. This was because they believed that the war couldn't be viewed in isolation and it had to be seen within the context of imperial rivalry. The defenders of Ukraine today avoid this completely. They're completely blind to the fact that this brave small country is armed to the teeth by all the Western powers. America alone has supplied Ukraine with more money for arms already than Russia's defence budget for an entire year. This war truly is a conflict between rival imperialisms. America, NATO versus Russia. And the NATO socialists talk of some left-wing cover, whilst all the time they're supporting the same sort of line as their own government. The people who are supporting Russia do talk of imperialism. They just refuse to see that Russia is also an imperialist state. Usually they justify this by some talk of finance capital. For them, every state or movement that's opposed to America is somehow anti-imperialist. What they fail to see is that imperialism today is a world system. It's not a policy of good or bad countries. It's what Lenin called a higher stage of capitalism. And in their view, Russian bonds are good, American ones are bad. The export of Chinese finance capital to Africa somehow takes on a progressive character, as opposed to America's evil exploitation of Africa. Now, well, certainly, in one way, this isn't that. It's not as bad as supporting the policies of your own government. It's not as bad as cheering on the war machine. But it's still calling on workers to unite behind anti-working class capitalist states. Those supporting Russia in the war tend to take up other anti-imperialist causes, such as supporting Iran in the current war against America. While doing this, they ignore things like the fact that the Iranian government, even by its own admission, massacred thousands of protesters. They say they're all run by Mossad or the CIA. I think if Mossad and the CIA were that good, they would have overthrown Iran and Cuba a long, long time ago. And when people say that workers on both sides should refuse to die to make rich people richer, and that's what we're saying here tonight, they say it's not realistic. The primary contradiction is America. First, we have to stop America. So it brings us to the question of what revolutionary defeatism means today. And for us, first of all, it means that the main enemy is at home. Today, Brent crude is just over $103 a barrel. Before the start of the Iran crisis, it was $60 a barrel. And when the price goes up, the price of everything goes up, because everything's got to be moved by transport. We're coming back to the days of inflation. I know about the days of inflation. I came here from Turkey. When we had bad inflation in Turkey back in the old days, it was 120% in a couple of hours on a bad afternoon. But we're coming back to the days of inflation here in Bulgaria today. And at the start of the Ukraine war, we saw really high inflation. It's returning. Oil prices, food prices.
And I think that in this situation, we have to ask, who's going to pay for the war? Who's going to pay for the increased 5% defence spending that European countries are talking about? And the main enemy is at home. Everything's going up, except wages. And that's a direct attack on living conditions. They were talking in the economic press, which doesn't really take account of the real things that people have to buy, about wages returning to pre-2022 levels. It's not going to happen now. So, I see it. The increase of fuel prices and food prices is going to destroy this return of wage levels. We're standing on the edge of global recession. The ongoing wars, as well as being an attack on Iranian school children, are also an attack on the living standards of the working class everywhere. It's us that's got to pay for it. And for us, the fight is at home. It's a fight against your own bosses. And we've got to realise, though, the reality of the situation. The working class is weak everywhere. Not just Russia and Ukraine. We're a long way from the level of class struggle that existed from the late 60s to the early 80s. So, are we completely out of touch with reality to talk about revolutionary defeatism now? The leader of the Communist Party of the Russian Federation thinks not. Zyuganov said last week that Russia risks a 1917 style revolution. His answer to this was how everyone had to support the government to prevent it. We don't think we're on the edge of another Russian revolution, unfortunately. We do believe, though, that workers struggling in their own interests is the best way to oppose war. So, here in Bulgaria, we say that we're against the state, against the bosses. We're against NATO and its wars. We're against American and European military adventurism, whether it comes on the steppe of Ukraine or in the Persian Gulf. We're against these things, not only because they're wrong, not only because genocide's being committed in Gaza, but we're also against these things because the Ukrainian state, in its own little way, is implicated in them. And, you know, there have been planes at Sophia Airport, and there were reports of planes in Varna Airport, and we see the struggle in the workplace as completely entwined with this. It's at work that the most savage attacks on working class living conditions will come in this country. Of course, they're not only going to come at work. Some attacks will be outside of the workplace. Some will have to be fought in different ways. But first, the main enemy is always at home. And we think this is true for all countries, for all workers. Workers everywhere have common interests with their fellow workers and not with their bosses. For us, the refusal to take sides in the war is one of the basic steps towards building class unity. It's not about saying to workers that their workers lie with their bosses. It's about saying your interests lie with each other. It's about saying it doesn't matter if you're ethnically Bulgarian or if you're Roma. It doesn't matter
if you're Russian or Ukrainian or Iranian or American. Workers are kept together as stronger, and they have no interest in dying to keep the rich rich. It's this sort of unity that will be required to build a movement that can eventually, if not overthrow the states involved in the war, then at least force them to stop the slaughter. Yeah, we realise there are a few people saying this today. But then it's not about what we're saying. It's about what's really going on in the world. In Ukraine, there have been over 200 cases of soldiers going away without leave. And 200,000 cases of soldiers going away without leave. And 50,000 cases of desertion. I don't really think they're doing it because a small left-wing organisation in Bulgaria advocates fraternisation and desertion. People resist the war because it's in their interests. And as the crisis starts to bite, and it will start to bite as the recession sets in, workers will resist tax on their wages because it's in their own interests. Yeah, we are few now. These fights are few now. But then, we remember that at the start of the First World War, the revolutionaries were in a tiny minority. 4 years later, the war was stopped by workers. It was stopped by the Russian Revolution and the revolt in Germany. And as these wars, these forever wars as they call them nowadays, continue, the situation in the army and in the workplace will get worse. And we should always remember, as someone once said, that there are weeks when decades happen. If anyone wants to ask a question or raise an issue or has something to share, now is the moment. And while we are waiting, I can give also the word to a friend of ours who wants to talk about the initiative about migrants. I don't see because it's dark. Yes. Не знам, що на английски. Здравейте. Благодаря за възможността да се съберем, да представя нашия колектив. Той е новосформиран. Казва се Без граници. Самоорганизиране и се състои както от местни активисти, така и от интернационалисти. Нашата работа е основно в София, но понеже системата е шит навсякъде, се опитваме да изградим структури на солидарност в подкрепа на бежанците или така наречените people on the move, мигранти, които на територията на България живеят в лагери, в центрове за задържане или също познати като затвори, и по улиците на София и цяла България. Малко ще ви разкажа за нашето ежедневие. Бърза ще съм. Всеки ден се срещаме с мигранти, които са жертви на различни форми на насилие и брутално системно пренебрегване на човешките им права, включително и това за предоставяне на убежище. Работим заедно с хора, които са преживели насилствени отблъсквания от границите на Румъния и Сърбия. Изтърпели са депортация от други европейски държави и сега са принудени да живеят в
непоносими отвратителни условия, както в откритите лагери, в пренаселени апартаменти и хотели, центрове за задържане и на улицата. Доста от тях са задържани максималния срок от 18 месеца без съдебен процес, в условия, които могат да бъдат квалифицирани единствено като изтезания. Сред тях има мъже, семейства, майки с деца и хора от ЛГБТ общността. Нашата работа е многоизмерна, просто защото те са оставени да се оправят съвсем сами и ние запълваме един вакуум на социална грижа и подкрепа към тях. Работата ни включва медицинска помощ, както за спешни, така и за всякакви текущи нужди, организиране на прегледи, свързване с адвокати, изобщо структури за правна подкрепа, настаняване в спешни ситуации. Имаме и хуманитарна дейност, като раздаване на дрехи, храна и всякакви продукти от първа необходимост. Посещаваме и лагерите, които са от отворен тип във враждебна и във военна рамка, но и Бузманци, затвора Бузманци. Изобщо подкрепяме ги да се справят с бюрократичното лимбо, в което е почти невъзможно да се оправят сами. Подкрепяме ги, присъстваме на съдебни заседания и изобщо създаваме безопасни пространства за грижа и солидарност. Освен хуманитарната ни дейност, също документираме доста обстойно техните преживявания. Организираме и политически кампании, протести и събития за повишаване на осведомеността и се опитваме също да пробием по някакъв начин институционалното им смазване и да ги подкрепяме на институционално ниво. Имаме нужда от пари. Просто всичко това е свързано с много пари. Спешно и изобщо, за да може да продължи дългосрочно работата ни. Не знам доколко сте запознати, но е приет нов пакт на миграцията в Европейския съюз. Ще става много по-страшно за много повече хора. И както разбрахте, ако имаме всъщност кофа за шампанско, но тя всъщност е за дарения ето тук. Моля ви, ако прецените да ни оставите дарения. Сред вас вече има хора, които са дарили, сме много благодарни. Да, вашата подкрепа има абсолютно незабавен ефект върху живота на хората, които се сблъскват всеки ден с системен расизъм, изключване и насилие. И нека се борим заедно срещу границите. Добре, и с това приключваме с формалната част на дискусията. Благодаря ви много, че бяхте толкова културни и изслушващи. Сега ще направим кратка пауза и след това ще продължим с неформалната част на дискусията, където ще си говорим всички заедно. Барът на Купаве е отворен за всички през цялото време. Има страхотни лимонади, бири, коктейли, всичко останало. Предполагам, че вече сте разбрали за това. Има зона за пушачи, която също е отворена. И освен това, клуба, освен че бяха така страхотни да ни хоснат днес, правят и редица underground събития, които също заслужават да бъдат разгледани и както те подкрепиха нас днес, така и те заслужават нашата подкрепа обратно. Да правим кратка пауза и продължаваме с Q&A, където ще си говорим всички заедно.